Дали се чува така? Много се радвам, че един път в годината може да чуя и видя повече детски гласове и лица, отколкото възрастни. Слава на Бога за това. Знаете, традиционно имаме тържествена служба на Бъдни вечер, която е насочена към децата, с участието на децата. Ще видим много неща от тях, ще чуем песни, стихчета, драматизация, напомняща за случките, които са се случили на този ден, отдавна, които Библията ни разказва. Ще чуем послание от Словото, ще имаме време за хваление. Вярвам, че както и да сме дошли, ще имаме възможност да се поклоним на нашия Бог и да се обърнем към Него тази вечер. Нека да започнем с молитва. Господи, благодарим Ти, че в Твоето име можем да се съберем на това място. Благодарим, че от любов към нас дойде на тази земя и се роди, за да бъдеш Спасител, за да бъдеш Бог Емануил, който е близо до нас. Моля Те да благословиш тая вечер, всеки един от нас, да отвориш сърцата ни, Господи, и да бъдеш между нас със Святия Си Дух, както Си обещал. Да бъде благословено Твоето име. Амин. В началото ще имаме време за 2-3 песни, които ще бъдат изписани на екрана. Така че няма да ви призовавам да ставате, защото има и деца, които и те може да искат да гледат. Така че нека да участваме заедно. Yeah.
Ще ви помоля да се изправим и да чуем историята на, за рождението на нашия Спасител Исус Христос, както е предадена от евангелист Матей, записана в първата глава на неговото Евангелие, от 18 стих надолу. А рождението на Исус Христос стана така. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, преди да се бяха съединили, тя се оказа бременна от Святия Дух. А мъжът и Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Но когато намисли това, ето ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: Ето девицата ще зачене и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда ангелът от Господа и взе жена си, но не я познаваше, докато тя роди първородния си син и го нарече Исус. Амин. Може да седнете. Преди да чуем и видим нашите деца, имам едно кратко разсъждение върху този пасаж и по-специално върху това пророчество, което тук евангелист Матей цитира, което пророк Исаия е записал няколко стотин години преди да се случи. И това е точно в 23 стих. Ето девицата ще зачене и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което деца какво значеше? Да. Което значи Бог с нас. Всъщност това име, това Божие име, Емануил, това е което ми прави впечатление тези дни, което искам малко заедно да помислим върху него. Ще кажете, добре, то е ясно какво значи Емануил, значи Бог с нас, но нека се замислим дали наистина знаем какво значи Бог да е с нас в ежедневието ни. И в живота, който живеем днес, 21 век, толкова много години след като Исус живя на тази земя. И искам да ви обрисувам накратко картината на раждането на Христос, която описва евангелист Йоан. Макар Матей и Лука да дават много факти, да знаем много, много неща за самото раждане, Йоан някак си ни представя случката и ситуацията от небесна гледна точка. Какво ставаше там? И в първата му глава той така разказва за самото рождение. Че Словото, това Слово, което беше от начало, което създаде световете, небето и земята, което създаде нас, което създаде всичко видимо и невидимо, това Слово, което беше у Бога, то стана плът, стана човек, стана едно бебе, един от нас. И не само дойде за малко, но живя, казва, пребиваваше или живееше между нас един цял човешки живот. В служба на другите, казва Йоан, че видяхме славата му, в това да изяви Божията слава и да можем да видим какво представлява Бог. Защото макар да беше говорил много чрез пророците си, казва, в края на дните той говори чрез сина, идвайки на тази земя сам той, ставайки човек. И макар да ни е трудно да го осъзнаем, как е възможно това, чрез вяра можем да го приемем и да се опитаме да си представим и може би да си зададем въпроса защо го е направил. И какво означава това за нас днес? Йоан казва, че видяхме славата му, слава като на единородения от отца, и Слово, което беше пълно с благодат и истина. Всъщност, Христос дойде и тук се казва, че Той ще бъде наречен Исус, което значи Спасител, защото ще спаси людите си от греховете им. Но ще бъде наречен и Емануил. И именно това име е, върху което искам да помислим тази вечер.
Какво значи Емануил за нас? Какво значи, че той наистина дойде и стана един от нас? Така е. Това значи Бог с нас. Когато мислим за това, някак си... Вие вярвате ли, че е с вас всеки ден? Да. А обръщате ли се към Него да го молите, когато имате нужда? Да. Защото знаем, че Той е там. Но си мисля колко често, може би не децата, но ние възрастните, си задаваме тези въпроси, с които, на чийто отговор е този, неговото име Емануил. Къде е Бог? Защо го няма в моя живот? И особено този въпрос, как може Той да знае това, което аз преминавам? След като Той е там на небето горе, а ние сме на земята долу. И именно на тези въпроси Той дава отговор, като се ражда, като живее един живот нелесен, живот на отхвърляне, живот на страдание и завършил с смърт на Голготския кръст. Но Той дава отговор, защото казва: аз съм бил на това място и знам как се чувстваш. И това говори и посланието към евреите. Там ни казва, че имаме такъв първосвещеник Исус, който може да състрадава с нас в нашите немощи, защото и Той е бил в немощ, като човешко същество. И Той е бил изкушен във всичко, но е бил без грях. И затова имаме възможност днес да пристъпваме към Неговия престол, към Божия престол и да се молим и да искаме с дразновение, там казва. Да искаме, защото знаем, че Той ни познава такива каквито сме, че знае точно през какво преминаваме и че може да ни разбере и че може да се застъпи за нас. И не знам дали имате такъв обичай, навик или може би сте чували от други, може би и самите вие го правите, но много хора вярват, че тая вечер е вълшебна и ако си пожелаят нещо, ще се сбъдне. И ние знаем откъде са вълшебствата и чудесата, но аз исках да ви предизвикам с това нещо. Вместо да си пожелавате нещо тая вечер, е да се обърнете към Него в молитва, към Бога в молитва. И вместо да пожелавате, е да го помолите. И да видите дали наистина Той няма да подейства и да се намеси в живота ви и да покаже, че Той наистина е Емануил. И че Той е с нас, защото го иска и защото ни е възлюбил. Аз нося тая фамилия, честно казано, това име. И трябва да ви кажа, че съм изпитвал неведнъж и два пъти в живота си истината на тези думи. И затова ви призовавам, в каквато и ситуация да се намирате, знам, че тези дни са специални и че не случайно се съсещаме отново за Неговото рождение и можем да обърнем поглед към Него. Обърнете се тази вечер в молитва към Него и го помолете за това, което наистина има в сърцето ви. И ще видите, че Той е с нас. Да бъде слава на Неговото име. Ще чуем децата, ще чуем възрастните да го прославят. Знаем, че когато се раждаше, овчарите видяха ангелски хор и този хор не е спрял да му пее. И макар и ние да не го виждаме и да си мислим, че сме сами или че сме малко тези, които вярваме днешно време в Неговото име, Той е приготвил хвала и от малки и големи и заслужава. Така че нека да се обърнем към Него и нека да го хвалим. И деца, най-малките, мисля, че ще започнат те с стихчета, после ще има драматизация, сценка, описваща историята, част от историята на Рождество, после ще има детски хор и големия хор ще ни пее, така че нека да изслушаме внимание.
оплаква разпротяга разсед. Сламено кошче, малко сърце. Запява в небето ангелски хор. Надежда роди се в нашия двор. Бебе проплаква, протяга ръце. С мисия родено е всяко дете. Щом поеме от въздуха земен, Бог му пошепва, ти си потребен. Знам Бог преди години, в любов се родил, съвсем като децата без помощ се родил. Знам Бог преди години, ложувал колене и също като децата се учил да чете. Знам Бог преди години, там когото е да би бил, да може в децата да видно да бъде. Идва чаканото Рождество Христово, с радост го посрещаме отново. У нас накичихме дърво на хово, славим Рождество Христово. Бог по-ясно да се родил са Божии благословия, родителите му са Йосиф и Мария. Бог го прати души наши от греховно да спаси, Спасителят да почитат и върхлите дошли. Той на небето прати Виклеемската звезда, о, колко силно греша, показва пътя. Спасителя, покланя ти се цялата земя. Това е Мария.
Това е Йосиф. Мария щеше да роди скоро. Много е трудно, когато всеки момент ще родиш, да ходиш. Когато тя не можеше да направи нито стъпка повече, тя се качваше на магарето и ядеше. Също така е трудно, когато ще родиш, да яздиш. Когато тя не можеше да язди нито секунда повече, тя слизаше и вървеше. Тя яждаше и вървеше. Те може би са били последните хора, които са изкачвали за пътя по Витлеем тази нощ. Йосиф, надявам се, да намерим място, където да се спокои Мария. Бог ще ни помогне. Това е светлината на Йосиф и Мария през тяхното пътуване тази нощ. Овчаните стояха в пътята около Витлеем и си пазаха овцете. Те даваше листа от бони, за да не могат вълците да дойдат и да вземат овцете. Внезапно се появи силна светлина и те си спаси. Чуваха пеенето от небето. Ангелската песен звучеше така. Не се страхувате, носим ви вест за голяма радост. Мир на земята и радост. Дете се отдичайте по пъзите към Витлеем, за да видите детето, което ще промени всичко. Това е сказката на мъдреците. Ние си спомняме за трима царе. Трима мъдри мъже, те идват далеч от изгод. Те са толкова мъдри, че хората ще се вълшебнат. Всичко, което най-много знаеха, най-много знаеха за звездите, знаеха къде трябва да бъде всяка една звезда по всяко време на годината. Така че можеха да кажат на хората, кога да посещат читата или кога е време да направят пътешествие през океана, или кога е време да преминете на дълъките планински проходи, докато снегът още не е станал дълго. Внезапно те видяха една звезда. Една необикновена звезда, която не беше в тях, ни така си. Разхождаха се на катетците и изобщо не стоеше на ръка. Те решиха да последват звездата през целия пътник Витлеем. Минаха толкова далече, че го стигнаха, когато хора, когато бегаха се вече беше родила. Мария и плакаха, да му се поклониха. И отваряйки съкровищата си, принесоха ми дарове, злато, лива и смирна. Това е светлината на мъдреците. Това е детето Христос, чудото на Рождество. Това е удивително. Но чакайте, нещо липсва. Чуди се какво ли може да е то. Липсва свещенен Христос. Нека да се насладим и на нейната светлина. Тя все още изпълва старите с пророци, святото семейство, овчарите и тримата мъдреци. Но ние можем да я видим. Но все още можем да усетите Рождествената светлина, където и допирате. Вие можете да се приближите до Бога.
само да си представя колко репетиции са били. Благодарим на децата за това, което ни разказаха. Но знаете ли, деца, събитията, за които ни разказахте, когато са се случвали, хората не е имало време да ги репетират. На тях са им се случили за първи път. И когато мислим за тях, и ние възрастните, също не можем да не си представим как Бог ръководеше всичко. И това поне на мен ми дава голям мир и утеха, че той си имаше начина, по който да направи нещата, макар никой човек да не се беше погрижил за тези събития, за които чухме, за самото раждане, и толкова невероятни неща станаха. Така че той има начина да се погрижи и да направи нещата в живота на всеки. А че нека да останем с тази утеха. Утре е Рождество Христово, ще има тържествено събрание тук от 11 часа. В сряда имаме молитвения час, всяка сряда от 6 часа, а редовните неделни богослужения са сутрин от 10 и вечер от 6 часа на това място. Ще помоля да останат децата, да не си тръгват, ще завършим с една песен, но нека те да останат, защото традиционно, както всяка година, сме подготвили подаръци за тях. Така че нека да имат търпение още 5-10 минутки да си получат подаръците и тогава може да излязат. А ние ще завършим с Тиха нощ, един от химните, които, вярвам, всеки човек е чувал и знае. Тиха нощ, свята нощ.